Каква е работа на художника? Специално моята работа е свързана с така разнообразни видове дейности, свързани с изобразителните изкуства. Не на всяка цена художникът, или аз в случая персонално си говоря, е пред статива с платното и с четките, прави много различни неща, например от оформление на книги до сценографски дизайни. Можеш ли да кажеш, че имаш нещо любимо сред тези занимания? Не, всичките са ми любими. Много често нещата се получават случайно. Значи, когато си мислиш, че така си се нагласил, подредил нещата около себе си и смяташ, че ще се случат, не се случват. И обратното, някой път съвсем така случайно, непринудено, между другото по много неудобен или в много неудобна обстановка с подръчни материали, може нещо да изкочи, да се роди и разбира се, то след това трябва да се развие. Би ли споделил някаква случка, която да е специална за теб? В театъра това, което ми хрумва, може би защото е първата ми работа и за първи път едно от първите ми стъпки, когато влязох, беше в военния театър. Започнахме да правим с Теди, мисля, че 1997 година, Майсторите и Маргарита. И говорейки и търсейки различни варианти и обсъждайки различни проекти, решихме да видим какво има отзад, дъното на военния театър, което е бившо кино, което означава, че е доста плитко, за обикновено театрите са доста по-дълбоки, имат джубове и различни видове пропадала и така нататък. Но там има една стена. Ние дръпнахме тази завеса и изведнъж се откри задната стена, много изподрана, с цялата в арматури, с едни ниши, 4 ниши, като отвори квадратни правоъгълни и между тях изведнъж се образува, аз поне видях, кръстът, всички го видяха, един кръст, който всъщност стана после основата, може би, на сценографията. Отворите станаха апартаментите, които ни трябваха в един мизансцен. По-късно пресъздадохме за турнета точно тази стена, този кръст и го носихме, защото представлението обиколи доста градове и фестивали. Просто го направихме по него. Той всяко вероятност вече се е променил, но ето това беше една така изненада ахване. И един първи урок, че нещо може да ти подскаже или може да го намериш случайно, което да ти свърши работа. Разбира се, забавни, интересни неща непрекъснато се случват. Самият процес, самите репетиции, самата работа е изключително интересна работа. Когато попаднеш особено с интересен режисьор, с актьорски състав, който е на ниво, е винаги интересно. Сега работим с Теди Москов в Нов български университет с студентската трупа, студентите там. Възстановяваме едно представление и с Явор Гърдев, казва се почти представление по Итан Коен. А според теб какви качества трябва да притежава или да възпита човек в себе си, за да работи като сценограф? Нямам представа, бих посъветвал начеващите и бъдещите сценографии. Най-вече, например, да се тренират в работа с колектив. Тоест да знаят, че театърът се прави от много хора. И не е достатъчно просто да си само един добър или гениален художник. Разбира се, най-вече трябва талант. За всяко едно изкуство с това се започва. А откъде черпиш вдъхновение? Аз гледам на способностите ми, на таланта ми, като на работа. Просто аз не мога да чакам да имам вдъхновение. Преди малко казах, че понякога нещата стават случайно, но то не зависи от мен някакси. Не мога да се опра. Разбира се, вдъхновението, сега ми хрумва, за мен е любопитството. Аз не мога без непрекъснато да черпя от всякъде, т.е. да съм любопитен и отворен от всякъде и по всяка вероятност по тези канали някакси идват и моите вдъхновения, моите предпоставки, за да мога да направя нещо, да създам нещо. А каква е ролята на книгата в твоя живот? Много сериозна. Първо, защото съм завършил така нареченото на времето илюстрация и оформление на книгата.
Тоест това ми е дипломата. По-късно заминах за Италия, където също работих в тази област. Сега преподавам в МБУ същото. Да не говорим, че обичам много литературата и много да чета. Опитвам се и сега да поддържам така сериозен ритъм на четене, макар че не е толкова лесно. Винаги ли си искал да станеш художник, ако трябва да те върна назад във времето си? Имаше ли колебания? Винаги съм искал, да. Не съм, ако е имало някакви колебания, те са били от другаде. Имаше един момент, който нашите приятелите ме караха да ставам актьор, но това трае доста кратко, някъде в края на гимназията. Иначе, откакто се помня, рисувам. Сега, като си помисля, аз май друго не мога да правя. Всичко трябва да бъде свързано, това, което правя, с изображението, с визията. Може ли се каже, че има нещо ново в изкуството? Как да няма. Понеже говорихме преди малко за художник, повечето хора възприемат художника като човек, който трябва, може и да рисува. Нали? Докато днешният художник или артист прави много различни неща. Даже не е задължително да можеш да рисуваш. Това е един занаят, който можеш да усвоиш в съответната академия на съответния град или държава и разбира се, това е един прекрасен занаят, но не е всичко. Там можеш да свършиш, а може и да започнеш. Hудожникът произвежда визуални или концептуални творби в днешно време, свързани до някъде, да кажем, с различни видове или жанрове, но не е единствено и само до рисунката. Макар че аз лично обожавам рисуването като дейност и рисунката. А според теб как ще изглежда рисуването или творческия процес на художника след 50 години? Не мога, в никакъв случай не мога да предвидя. Това, което виждам като тенденция е смесване, един гигантски еклектизъм, размесване на всички жанрове, което според мен е добре. Аз не обичам строги категории и определености, предпочитам да се минава от едно в друго с лекота и да няма каквито и да било ограничения. Просто главното нещо, според мен, в което трябва да се разпознава едно добро изкуство, е талантът, който притежава съответния артист. Какво послание бихте отправили към младите хора? Младите хора, послание. Да бъдат себе си, просто да се намерят и да не се страхуват. А ако трябва да опишеш света на художника в 3 думи, кои биха били те? Трудно ми е в 3 думи, но пак ще кажа, любопитство, талант и забавление.